Здравейте, приятели! Аз отново участвам в нейният канал. Участвала съм в канала Мимс, което пак го знаете, и в канала на Ивайло. Да, и в канала на Ивайло. Тя ви говори лица си. Това ти ми каза и замина на кино. Да бе. Чай, че някой не пише. Тогава ще става това. Добре, готова съм. Имам една идея. Идеята ми е трябва да почнем да си вземем тротинетките и една по една да се спускаме на един наклон. Ние сме на пазара Лесбанска трия. Да знаете, просто да знаете. Но утре няма да сме тук. Утре ще сме на друго място. И започваме с Кристин. И сега е мой ред. Ти го по-нагоре, бе! Тръгвай. Сега хора караме с другата тротинетка на Кристин, която е създателят на този канал. Сега я чакаме да дойде. Що? Ето я пристига. О, Боже! Мале, Господи! Така. Сега съм аз наред. Чакай! Връщай се! Аз съм наред. Да.